Чуем ли думата морков, почти винаги си представяме един продълговат и заострен в единия край зеленчук с оранжев цвят. Подсъзнателно се сещаме за магарето и моркова, за зайо-байо, а по-напредналите в кулинарните умения може да си помислите и за моркове на торта. Но цветът винаги е един – оранжев. Но както знаем, нещата не винаги са такива, каквито си ги представяме. Всъщност, морковите не винаги са били с цвета на холандската кралска династия. Някъде преди 4500 години в Египет, по стените на Древен храм, неизвестен художник е нарисувал моркови с съвсем друг цвят Лилав. И ако сега се сещате за две български песни, значи имате много богато въображение. Но да се върнем към морковите. От малки ни учат, че те са много здравословни и че който еде много моркови, ще вижда по-добре в тъмното. Пюрираните моркови са сред първите кашички, които даваме на бебетата. Като поораснат обаче, децата започват да бърчат нос при вида на сготвени моркови, за да ги заобичат отново на доста по-късна възраст. Време е, значи, да хвърлим малко повече светлина върху това растение. В дебелите книги пише, че морковът, както го познаваме днес, е двугодишно зеленчуково растение. Стъблото му е високо до 70 см, листата са перести и силно нарязани, а цветовете дребни събрани в сложен сенник. Плодът е сух с две семенца, с плоскояйцевидна форма и с четири реда шипчета. Отглежда се заради кореноплода, който е месест и в зависимост от сорта има закръглена, пресечено конусовидна, вретеновидна или друга форма с червена, жълто-червена, жълта или бяла окраска. У нас растението вирее почти навсякъде и е сред най-масово отглежданите зеленчуци. Така е и по цял свят. Според изчисленията на ФАО, Организацията за прехрана и замеделия на ОНЕ, морковите са на второ място след доматите в това отношение. И нищо чудно, защото освен за храна за хората, те успешно се използват и като фуражна култура. Напомням само за магарето. Освен, че са вкусни, морковите са и много полезни. В 100 грама има само 26 калории. Близо 90% от масата им е всъщност е вода, в която са разтворени само 0,2 грама мазнини, 2 грама захар, около 4 грама баласни вещества и 1 грам белтачини. По-важни са обаче витамините и минералите. Молковите са особено богати на провитамин А, както и на витамините С и Б. В тях има още желязо, калций, фосфор, калий и магнезий. Всичките помагат на организма ни да се развива и да поддържа добра форма. Историята на използването на тези кореноплодни от хората се крие в тъмните праисторически времена от преди 10 000 години, когато още сме нямали писменост. Учените смятат, че дивите форми са били събирани от прачовеците заради семената и листата, кои имат, които имат лечебни свойства. За родина на тези форми се считат плодородните земи между реките Ефрат и Тигър, източното крайбрежие на Средиземно море, както и днешен Афганистан. Лека по лека зеленчукът се е разпространил и в Южна Европа и Северна Африка. Древните гърци много ги тачили. Философът Теофаст, живял през 4 век преди Христа, ги споменава в основополагащите си трудове за растенията, които му донясят прозвището Бащата на ботаниката. В Римската империя морковите стават част от ежедневната храна. От епохата на император Тиберий са запазени няколко рецепти за сурови, варени или запържени с масло моркови, поднесени с бял винен сос. В ранното средновековие над морковите се спуска завесата над забвението, за да се вдигне чак към 10 век, когато търговци ги донасят отново от Мала Азия. Бързо се разпространяват из цяла Европа и през 16 век вече имат нови кръстоски с жълт цвят. И когато в началото споменах Холандската кралска династия, това не беше шега. Днешните оранжеви моркови наистина възникват в ниската земя, като историците предполагат, че са плотна селекция, направена специално за двора. Новия сорт бързо стана популярен на стария континент, а от тук бива пренесени в Америка. Благодарение на модерните технологии в селското стопанство, моркови днес могат да се купят по всяко време но същинският им сезон е сега през есента. Затова не се колебайте, когато отидете на пазар, а грабнете няколко и си пригответе една от хилядите рецепти. Добър апетит!